Всички, аз съм BGTRF, това е моят нов епизод на Minecraft Pocket Edition. Тук сме в един Skywars сервер. И започваме игра. Така, тук що спечелихме една, само че явно не съм записвал, защото... Да. И беше супер прецакващо от моя страна. Супер се прецаках, но поне вече знаем този сървър, този свят, така да го покажа. И ще пребием всеки, който е срещу нас. Както някои казват, или си с мен, или против мен. В случая всички са против мен, защото аз съм най-голямото про на този сървър. И казвам, аз съм най-голямото про, идва някакъв и ме убие. Да, ама никой няма да ме убие. Защото това съм аз, Стефан Прото. Някой падна много дебилно. What? Къде съм? Спечелих? Много съм велик. Аз съм много велик. Явно си съм велик. Нямам проблем. Само чакай. Добре. Тук сме. TNT. 0 TNT-та. 0 такива. И какви с тия неща? Тоест, какво мога да правя с тия неща? Чакай. Welcome to the нещо си. Някакъв идея си нямам. Добре. Нека играем. Бум. Така. Това беше много бърза победа. 6 коин, с които съм получавал. Някога. В моята мижава кариера на ютубър. Да, между другото, много ви благодаря за абонатите. Имам 7 вече. Така че много благодаря за това. И... да. И някой от вас, тези 7 абонати или другите, които ме следят евентуално, може да дава идеи за поредица, защото аз наистина се чудя на какво да снимам. Знам ли аз на вас дали ви харесва това или... Тоест тази поредица имам предвид. Или просто нямате какво да правите и... ме гледате. Така. Така. Чест. Супер. Охо. Направихме ги. Освен ако не съм убия дебилно. Сарип. Имаме запалка. Някъде втория етаж. Има ли чест тук? Не. Качваме се на втория етаж. Никога не съм играл тук. И сега. Някаква стая. Какво има в стаята? Нищо. Това са сложили стая без нищо. Тук е скрит чест. Тук е скрит чест някъде. Запалях дома. Да си знаете. Някъде скрит чест да има случайно? Не. Що да има скрит чест? Ако искам така да падна от тук. Добре, излизаме. Видял се, че ще ходим в средата. Ей там. Така.
бъгната работа. Ако се падна, шо. Ама, вие сериозно ли? Аз сложих блокчето. Чао. Компас. С любов за вас. Искам си ходя. Значи ти? Ето. Да, искам да изляза. Сега ако пак крашни. Да, крашна. Само, че сега ще сменим сървърите, няма да играем пак на този. Ще влезем в Hypixel Arena. Ето го другия. Като име аз съм написал Play с главни букви. IP-то, IP адреса е sw.lbsg.net slelbook.net, а пък си да си е този, който ви е автоматично написан. 19132. А за тези, които искат да... И сега отиваме в Hypixel. Може би моят наистина любим сървър. Здрасти, пичи, като Меси. Защо? Защо? Да, защо? Ай, чао. Отиваме на PvP. Искате ли на PvP? Малко да ги подцепям. Отиваме на PvP. Айде да ги нацепим. Так, тук има ли... Да, има някакво описание. Ой, ние го знаем. То... Е толкова лесно. Просто... Взимаш един меч и цепиш хората наляво надясно. Закачим едно място, което много малко хора могат. Обаче всъщност е много лесно. Ако знаят как. Е много лесно. Та и така, от тук. Сега тук спринт и скок. Спринт и скок. Идва тук. Качва се. Идва тук и е горе. От тази страна. И сега ще отидем от другата страна. Една от двете страни беше много по-сложна. Значително да се качиш, отколкото друга. Така. Тук. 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 Месек. Спайдермен. Спидерман. Спидерман. Е казал, който е Спидерман, ще бъде Спидерман цял живот. И всички, които са били Спидерман, са казали: аз съм Спидерман. Ще бъда Спидерман. Обаче истинският Спидерман е казал: който е Спидерман, е Спидерман. Здрасти, бро. Какво става? Какво става? Какво става? Ти... Какво гледаш там? Не мислите ли, че в момента съм клекнал и падам? Тоест има някакъв бъг в хора. Така че... След малко... Не, направо в този епизод. Защото тук що... След малко по-скоро ще снимам още един епизод. Само че е на мой свят. Нов. Ще го кръстя... Всички знаем как ще го кръстя. Б. Г. Айтигин. БГ. Тигин. Еген. Идех, нямам как се чете. Даже може изобщо да не се чете, но ще създадем такъв свят на Survival. Създаваме го.
И това ще бъде нашия свят. Да се генерира навсякъде. Така. Всъщност аз го направих, за да покажа всъщност моя нов свят, на кой сиите, за тези, които искат да знаят. Така. Който иска да се направи скриншот или да паузира видеото. Връщаме се. И пак отиваме тук. Така. И започваме нашото Майнкрафт. Всички знаем как се оцелява в първия ден. Но това няма да бъде Майнкрафт не само за един ден, ами за много дни. Така че да. Главната ми идея е да направя голям Redstone проект. Голям Redstone проект. Не знам защо, просто искам да го направя. Така, всички знаем сега какво ще направя. Да. Голям Redstone проект. И главната ми цел в този сервер е да не умирам. Ще строя, нали? Ще строя. Всяко нещо, което построя, ще го заснемам. Докато го строя, предвид ще снимам. И смятам това да е една доста така голяма поредица. Освен ако вие изразите. И също така може да напишете в коментарите поредите, които искате да наблюдавате. Да. Вземем си камък. Предостатъчно ни е този камък, но поне една-две печки искам да имам после. Порни ли там как са? Дес, няма, аз им викам печки. Така, сега правим брадва, кирка и меч. Винаги си ги подреждам така. И тук някакви блокчета. Тук дървото. Така. И сега ще сечем на воля, докато стане вечер. Ако видим нещо живо, го убивам. Не мисля много да се отдалечавам от спаун. Тук ми харесва мястото. Наистина много ми харесва това място. Да. То няма смисъл да ви товаря излишно с това как оцелявам първия си ден в Майнкрафт. Так при всеки човек е почти еднакво. Взимат дърво, търсят овце, избиват ги, става вечер, някъде се закопават, става сутрин и оттам нататък става по-интересно. Така, че ще ме извините, но това ще бъде с видеото. Така че до скоро!